Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители! На 24 април отбелязваме годишнината от масовите репресии над арменците, извършени от Османската империя срещу 1,5 милиона невинни жертви. Преди 110 години, на 24 април 1915 година, вечерта започват масови арести. За един месец стотици арменци, в това число журналисти, писатели, поети и депутати, са депортирани и избити по пътя, водещ към Анкара. След това османските власти предприемат масова депортация на арменското население, последвана от кампания на систематични убийства. Огромна част от него е унищожено по време на истински маршове на смъртта. Малцината оцелели, които успяват да стигнат до концентрационните лагери в сирийската пустиня, умират от глад и жажда. В крайна сметка жертвите са над 1,5 милиона души, включително жени и деца, които изчезват от земята, населявана от тях в продължение на повече от 2000 години. Ние сме длъжни да помним горчивите уроци на историята. Наш дълг е да осъдим извършителите и да осигурим справедливост за жертвите. От дистанцията на времето нямаме никакво съмнение, че международната общност не успя да предотврати насилието над арменския народ до голяма степен поради липса на превантивни механизми и кризата на международния ред по това време. Днес, 110 години по-късно, както международната общност, така и Република България, имаме в свой дълг да признаем и реагираме срещу всяко едно престъпление срещу човечеството. Не може да покриваме с булото на безразличието ненаказаните престъпления, особено срещу основни човешки права, защото това води до тяхното повтаряне. Измина повече от век от геноцида, но ние не можем и категорично не трябва да забравяме подобни трагедии. Захвърлянето в забвение на мрачните страници на историята поражда тяхното повторение. Паметта е противоотровата срещу варварството и жестокостите срещу човечеството и да се помни е задължение. Затова всяка година, в деня на възпоменание на геноцида над арменците, ние храним надеждата, че от страданията на миналото ще се роди между хората и нациите бъдеще на мир и взаимно разбирателство. Следим отблизо диалога между Армения и Турция и се надяваме, че в крайна сметка преговорите ще бъдат успешни, за да се открие последната затворена граница в Европа, а двата съседни народа ще могат да живеят в мирен и проспериращ регион. В Международния ден на възпоменание на жертвите на геноцида над арменците ние изразяваме солидарност с всички арменци, живеещи в България, в частност с всички арменски организации и обединения в България. Ние, българите, се гордеем с това, че успяхме да приютим оцелелите на нашата гостоприемна земя, да им дадем възможност да живеят и да творят. И именно потомците на тези хора днес формират ядрото на процъфтяващата и добре интегрирана българо-арменска общност, която има ценен принос за развитието и просперитета на страната ни. Помним и изискваме.